Добре, приятели, не забравяйте какво търсим. И не се доверявайте на никого. О, какво? Здравей, бебе! Къде са родителите ти? Ей, а чие бебе? Какво? Сериозно? Бебе мошенник? Впечатляващо. Имаме нужда от някой като теб. Ето какво е положението. Казвам се Рая. Нашите земи са във война, откакто се помним. Народите ни вечно се карат. Аз вярвам, че можем да изградим по-добър свят. Но някой трябва да подаде ръка. Сега, за да върнем мира, трябва да намерим последния дракон. И аз желая да вляза в тази задруга за ликвидиране. Да вървим! От създателите на Смелата Ваяна. Трябва да внимаваме много. Не само ние търсим. И замръзналото кралство. 6 години търсене. Моля те, нека да е тук. Всемогъща си си! Кой говори? Трябва ни помощта ти. Ще бъда честна. Аз не съм от най-даровитите дракони. Участвала ли си в групов проект, където има едно хлапе, дето не си дава много зор, но накрая също има 6? Обречени сме. Тази година. Ти и драконските камъни идвате с мен. Мечът ми не е съгласен. Светът е съсипан. Не вярвай на никого. Ще се обедини. Може би е съсипан, защото не вярваш на никого. Просто направи първата крачка. Рая и последният дракон. Преобразих се! Драконите могат ли го? Колко ми е близо дупето до главата? Това ще ускори храносмилането. Само в кината.